И здравейте хора, в днешното видео ще пробваме този... странен чипс. Това, чакай да видим с какво е. Това е кожа. Това е кожа някаква, с 100% кето. Ето го как изглежда за 2,50. Тук сме пак, между другото, тъй като вие знаете, че имам поредица, в която пробваме странни неща. Имаме Но нека нов първо да ви участник. представим новия участник. Това е Алис. Здрасти. Добре, нека да започнем да го отворим сега това, който го е купил шоколада. Миналия път той ни взе и кентите. Да. Дет все още му паза кенч. Ще има и втора част, мисля. Нимай. Дай. Дай, след това ми дай. Защо не иска да се... Я дай. Ще се върнем като го отворим. Така хора, върнахме се. Това мирише на кожа на прасе. Той е кожа. Това мирише на мъж.